попадането на едно дете в институция забавя неговото развитие. Трябва да знаем, че приемното семейство всъщност е едно семейство, което се явява в помощ и на приемното дете, и на биологичното семейство. Понякога това плаши много от българските семейства. Връзката с биологичното семейство. На форума стана ясно, че пионерският опит на Пловдив в приемничеството може да служи и на другите региони от страната. В Стара Загора, например, пробват да реализират индивидуални срещи с хората и са насочили усилията си към селата. Акцентът на всички социални работници е да стигнат до сърцата на хората при разширяване на кампанията. Опитът доказва, че родител не може да бъде всеки, но волята да приемеш дете се възнаграждава ежедневно, обобщиха социалните експерти в Пловдив. Take a walk down any street now.